Здравейте, приятели! Laptop.bg днес иска да ви покажа един лаптоп от популярната Sony Vaio серия лаптопи. Vaio са преносимите компютри на японската компания. В компанията сме пък ние на един от нашите стари приятели. Това е Никола, който днес изглежда особено странно заради очилата, които носи. Никола, ще си говорим за този лаптоп. Ти имаше възможност да го тестваш известно време. Достатъчно, за да придобиеш някакви поне базови впечатления. Първо да кажа, че тези очила, както може би повечето от хората, които ни гледат, са досетили, че тези очила са за 3D. Лаптопът по... Признай се, че това са очилата, които по принцип носиш всеки ден. За съжаление не, но лаптопът предлага 3D възпроизвеждане на клипове, на филми, на игри, картинки може да гледаме и това се случва благодарение на тези очила, които Sony твърдяха колко издържат една батерия с тях. Според специалистите от Sony Vaio до 800 часа с една батерия, която не се презарежда, тя се подменя. Използват се стандартни батерии, кръгли батерии, които се поставят, кръгли плоски батерии в едно специално подготвено за целта отделение до 800 часа според тях. Но Никола тества около 740 часа, успешно. Поздравявам те за което, Никола, доста солидно време прекара. Да, доста дълго време прекара в тестове. Мога да кажа, че първо, преди самото 3D, нека кажа, че ми хареса дизайна. Според мен дизайнерите на Sony са се справили добре. Лаптопът е издържан в черно, няма нещо, което да ни се натрапва, стилно е. Интересно ми беше, че високоговорителите са леко прикрити между клавиатурата и мултимедийните бутони и така са насочени точно срещу човека, който ползва компютъра. Самата клавиатура и тъчпад са много добре изработени, което мисля, че е в стила на Sony. Благодарение на това, че лаптоп е малко по-голям, диагонала на екрана е 16 инча, от Sony са успяли да вкарат и цифров блок, както така и тъчпада е малко по-голям като размер, което е само плюс. При клавиатурата пропуснахме да кажем, че всъщност има вградена подсветка, която се контролира автоматично от светлинния сензор, който пък от своя страна контролира и яркостта на дисплея. Сега ще закрия самия сензор, за да видим. Не знам дали се вижда добре на камерата, но ние сме подготвили кадри на тъмно, които ще ви помогнат да видите по-добре как работи подсветката, т.е. автоматично включване и изключване на тази подсветка и контрол на яркостта на дисплея. Относно дисплея, ние вече споменахме, че диагонала му е 16 инча. Той е Vaio 3D Design Premium и изключително добър контраст и цветопредаване има. Не е особено тънък като профил, да, не само лаптопа, но и самия дисплей, както виждате. Може да забележите, че не е особено тънък, но си заслужава заради прекрасната картина, която възпроизвежда, и резолюцията е 1920 на 1080 пиксела, което означава, че с помощта на очилата можем безпроблемно да се насладим на един Full HD 3D филм. Това, което ми прави впечатление, че освен, че дисплеят е масивен, пантите са много качествено направени. Добре изработен лаптопа. Да. Няма разни скърцания, луфтове. Да, като конструкция е масивен, макар и самият лаптоп да е малко по-тежък от стандартното. Предполагам, се досещате, че това е нормално, предвид многото възможности, които предлага. Освен всичко друго, той има вграден на Blu-ray четец. За плавното възпроизвеждане на игрите може да разчитаме на Intel Sandy Bridge 4-ядрен процесор, както и на 8 GB RAM, видеокартата Nvidia GT540 с 1 GB собствена памет, което мисля, че е напълно задоволително. От това, което успя да пробваш ти като филми, било то 3D или пък игри, мисля, че с някаква версия на Need for Speed, преди малко си играеш, едва го изтръгнах от нея. Какво смяташ като атрактивност? Подобно 3D технология има ли бъдеще въобще в... Ами, това ми е първият досег с 3D. До сега, освен, нали, разбира се, че съм ходил на кино, специално не бях играл игри и съм много очарован, впечатлен съм.
харесва ми. Между другото, нашите лични впечатления от това, което успяхме да направим като тестове и като внимание на Sony Vaio 3D да обърнем, определено едно от най-качествените конвертирания на 2D към 3D, което сме виждали. От Sony наистина се гордеят с него. Можем да кажем, че на моменти то се получава супер, друг път не чак толкова, но в общи линии определено 3D възможностите на машината са си с безспорни качества, така че в това отношение Sony наистина са свършили чудесна работа. Но не сме споменали, че това като от мултимедийната серия на Sony, нормално е да има FireWire порт, има го тук и чрез него можем да свалим видео, което сме заснели с наша видеокамера и благодарение на добрия хардуер безпроблемно да го обработиме. USB-тата... Има два USB 3 порта, както и един 2.0. Ето 3.0 портовете, тук могат да бъдат видяни. Както и стандартните HDMI и VGA. Доста качествен звук, поне като височина, аз не съм голям специалист в качеството на звука. Добро е качеството, очарован съм. Също така и клавиатурата не е шумна, което може би някой от вас не ви интересува, но също си е плюс, тиха е клавиатурата. Ами, в общи линии, твоите впечатления като цяло, какво би могъл да кажеш? Това определено е лаптоп, който е в доста високия бюджетен диапазон, който надминава бюджета на повечето от потребителите, но тези от вас, които са мултимедийни любители, тези, които обичат да инвестират парите си в подобни забавления, ще могат да получат една машина, която... Точно, мисля, че това е лаптоп предназначен за хора, които искат да се наслаждават на 3D-то, не хора, които ще го носят насам натам постоянно. Мултимедиен. Все пак е мултимедиен. Така че пригответе се да жертвате мобилността за сметка на мултимедийните удоволствия.